This is Prairie Maidens of Fortune. Слугащи Божия слава да бъде на името ти. Събрали сме в името и достоинството на Твоя Син, Отче Святи и Праведни. Молим те да погледнеш на нас през жертвата на Божия Син, през кръвта на Исус и да ни помилваш и да ни благословиш. Имаме нужда от Твоята защита, подкрепа. Молим те да ни пазиш и да ни помагаш. Господи, помогни ни с пълно съзнание и сериозност да стоим пред Теб на молитва. Молим те, Исусе, за Твоята благодат, за хваление, благодат за говорене и благодат за слушане. Бъди с нас тази вечер, помилвай ни и молим те за всички подобни служения и събрания по лицето на целия свят, където са събрани в Твоето име. Изливай благодата си върху тях и помагай на Твоя народ, Господи, да израства духовно, да се доближаваме близко до Тебе, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Особеното молим за тези, които са изостанали, отпаднали от вярата. Молим те отново ги привлечи към себе си. Помогни им да се свестят, да се опомнят там, където са и да се върнат при своя небесен Отец. Молим те за нашите родини по плът, които не те познават, привлечи ги към себе си. Всички сънища, видения, дарби, откровения са в Твоите ръце, Души Святи, обстоятелствата са в Твоите ръце. Привличи ги към себе си и спасявай ги, прибавай ги към спасяващите си. Господи, не взимай нито един, преди да е очистен, преди да е простен, преди да е осветен. Господи, помилвай ни, слава да бъде ни мито Ти. Каквото сме съгрешили с думи, мисли и дела, волно и неволно, прости ни, Господи, и помилвай ни. Благослови това събрание и ръководи го, Души Святи, животворящи, святи душе, бъди с нас и ръководи ни поклон на святото Ти име. Амин. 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 Има едно видение за Тебе, една лодка в голям водоем и се намираш точно на слънчевата пътека, нали? Слънцето се отразява в водата и както се отразява, ти си на пътеката с лодката. Сам ли съм в лодка? Сам. Пътувам, вече съм път. Тиха, спокойна вода. Гребла, гребла има ли? Гребла има ли? Дем гребла. Без гребла ли? Не виждам гребла. Просто седиш в лодката и лодката си стои така. Добре. Но тиха, спокойна вода. Мир ли? Нещо си навел главата, може ли, чете Библията? Навел съм си главата, защото се случиха някакви работи. Дойдоха ангелите, един ангел пита да го взимаме ли, другия вика ви, за две и три непослушания, какво да го правим? Къде е Библията, къде е? Има ли я? Кое? Когато да пари свеща. А ето е. 27, моя Библия. Ще пеем или какво ще да е то? Сестра Ваня я нема сега. Започвам. Си, колко радост и гъщи в мен, що поемате своите ръце и четате святи редове. Ето чудо се разгръща, Бог любов поглежда сам към мен, виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. Гвозди и вратете и носете, заздати на путь. Ти лето на вината,
ти Ева, святи теребра, и небето чудно се разгръща, Бог любов поглежда сам към мен, виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. Твои рука ми и води кратки, слезо кръста сом си водиши, я улаве спусал всички клопки, но хвала Христосу победи. Ни тебе то чудно се разгръща, Бог с любов поглежда сам към мен, виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. И сърцето ми без скърби буха, то из мишката си моя град, що любов поглежда сам към мен, виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. Моя Библия, моя Библия си, светли кула ми, слава, благодарност. Само на Исуса. 365. Не, 365. Свят е Господ. Доведе го човека. И тук е. Ага, 9. Ага, 9. Колко може да иди? И казва, че малко може, че трябва да болезва, като не става лошо, но не вярва така и си поговорихме доста. Има представа за мирния договор. 365 слава благодарност, а 359 е святе Господ. 365 слава благодарност. Та номерация не отговаря на нас. Не е ли на песнарката си? Да, друга песнарка. А, друга песнарка. Папи, слава благодарност на Христа, всички я знам. Слава благодарност. Само на Исуса. На Исуса. Слава благодарност само на
сна и нов живот дари. Дарен, дарен, дарен от Бога сам дарен. Дарен, дарен, дарен от Спаса сам дарен. Жега стига. Прескочили сме трета глава от посланието, второто послание на апостол Петър. До това ще се върнем малко назад. И благодарим на брат Христо, че е забелязал, че сме я прескочили. Ето Ето, любезни, пиша ми това второ послание, а в дрете пробуждам чрез напомняне вашия чист разум, за да помните думите изговарани по-напред с святите пророци и заповедта на Господа и Спасителя, дадена чрез изпратените ви апостоли. Преди всичко знайте това, че в последните дни ще дойдат подиграватели, които с подигравките си ще ходят по своите страсти и ще казват: къде е обещаното ми пришествие? Защото откакто са се поминали бащите ни, всичко си стои така, както е било от началото на създанието. Защото те своеволно не признават това, че чрез Божието Слово от начало е имало небе и земя, образувана от водата и чрез водата. Поради което тогавашният свят, потопен във водата, загина. Така чрез същото слово и днешното небе и земя са пазени за огъня, съхранени до деня на страшния съд и на загиването на нечестивите човеци. Още и това нещо да не забравяте, любезни, че за Господа един ден е както хиляда години, хиляда години като един ден. Господ не забавя това, което е обещал, според както някои разбират бавенето, но заради вас търпи дълго време, понеже не иска да погине някой, но всички да дойдат на покаяние. А Господният ден ще дойде като крадец, когато небето ще премине с мъчение, стихиите на жежени ще се стопят, и земята и делата по нея ще изгорят. И тъй, понеже всичко това ще се стопи, какви трябва да сте вие? Трябва да водите свят живот в благочестие,
като очаквате и желаете идването на Божия ден, поради който небето възпламенено ще се стопи и стихиите на жени ще се разложат. И според обещанието му очакваме ново небе и нова земя, в която ще живее правда. Затова, любезни, като очаквате тези неща, старайте се да се намерите чисти и непорочни пред Него с мир в сърцата си. Изчитайте дълго търпението на нашия Господ като средство за спасение, както и любезният ни брат Павел ви е писал, според дадената му мъдрост, както пише и във всичките си послания, когато говори в тях за тези работи, в които послания има някои неща мъчни за разбиране, които неучените и неукрепналите изопачават, като правят и с другите, както правят и с другите писания за своя погибел. И тъй вие, любезни, като сте предизвестени за това, пазете се, да не ви увлечено заблуждението на беззаконниците да отпаднете от твърдостта си, но растете в благодата и познаването на нашия Господ и Спасител Исус Христос. На Него да бъде слава и сега, и във вечния ден. Амин. Да, молим да седнете. Апостола ни приканва да си спомняме посланията както неговите, така и на апостол Павел, както и на другите апостоли, а както и писанията на пророците за това, което има да стане. Защото много се злоупотребява. Нали, вие знаете, че много често се появяват по телевизии, по съобщения, по пресата, края на земята наближава, пришествието наближава, най-де кога си дати, определят години, а ние знаем, че Господ каза на апостолите, не е дадено вам да знаете годините и времената, които Бог е положил в своя власт. А за Бога един ден е като 1000 години, защото на земята има един ден, когато се завърти земята един път, нали, около Слънцето и се получава един ден. Обаче, ако се намираме някъде в космоса, там няма да се въртиме, нали, 24 часа. Времето престава да тече по друг начин. Знаете от Айнщайн, че много неща в Вселената са съвсем различни и по други неща, както и Бог говори. В Словото си, като казва, вашите мисли, на моите мисли не са като вашите мисли, защото вашите мисли са за тая земя. А ние сме земни човеки и мислим за земята. Моите мисли са по-велики от вашите мисли и по-големи от вашите мисли и ние не можем изобщо с това малко черепче да си представим Вселената, какво представлявате. Излезте нощно време, а като бех на село, излизам нощно време, поглеждам Вселената, звездите и имаше и такива метеорити. Пило отгоре и запуши и изгасне. А може и да е някой такъв спътник да изгаря. Но тая огромна Вселена Бог я държи в ръката си. Той е Бог. И той е нашия баща. И ние сме Негови деца. И хората изопачават писанията и казват това ще стане, онова ще стане. Така ще бъде, без да им е дадено и говорят работи, които не укрепнали, не учени, не утвърдени, изопачават писанията, казват за своя погибел. Едно такова изопачаване, което масово се разпространява и което на мен ми се иска да прочетеме тая глава, защото постоянно се говори цялата глава, но само част. А ние да разсъждаваме, да видим така ли е, както и заблуждават.
И дойде един от седемте ангели, който държеше седемте чаши и говори с мен и казва: ето ще ти покажа осъждането на голямата блудница, която седи на много води, с която блудстваха земните царе и земните жители се опиха от виното на нейното блудстване. И тъй, той ме отнесе духома в една пустина, където видях жена седяща на червен звяр, покрит с богохулни имена, който имаше 7 глави и 10 рога. Жената бе облечена пурпурно и червено и украсена с злато, с скъпоценни камъни и бисери, и държеше в ръката си златна чаша, пълна с мърсоти и нечистоти от нейното блудстване. И на челото й беше написано това име: Тайна, Вавилон Велики, майка на блудниците и на гнусотиите на земята. И видях, че жената се беше опила от кръвта на светите, от кръвта на Исусовите мъченици, и като я видях, зачудих се твърдо много. На ангела ми каза: защо се чудиш? Аз ще ти покажа тайната на жената и на звяра, който я носи и има 7 глави и 10 рога. Звяра, който си видял, беше и го няма, обаче скоро ще излезе от бездната и ще отиде погива. И така, неутвърдени човеци казват, че това е католическата църква. Католическата църква. И сега вие сигурно сте получили изписанието, някой от вас, последното за 8 брой, Братска любов. И там отново Анжелика говори, че ада е пълен с пастири и свещеници. И аз искам да я попитам, Анжелика, нема ли там поне един партиен секретар или един председател на профкомитет? А само свещеници и пастири. И това към какво ви говори? Ада бил пълен с свещеници и пастири. Какво казва Господ? Който ми служи, отец ми ще го почете. Отец ми ще го почете. Може лошо да служи, но служи на Бога. Може да се спъва, Бог ще му помогне да се изправи. Затова внимайте какво четете и как четете. Ето ни утвърдени работи. Ето ги. Нито Хитлер е там въпада, нито Сталин, нито Наполеон, нито тия разбойници, убийци, пастири и свещеници, било пълно въпада. И как мога да го вярват? Ето ги неотвърдени хора. И пръскат тия лъжи между народа и народа чете и се чуди. Даже последното пише, имало и апостоли. В ада имало апостоли. От 12 апостоли имало там в ада. 11 от апостолите са убити и са устояли до край. Умрели са за Христа. А апостол Иоанн е единственият, който на 120 годишна възраст се е доживял и е написал. И вие, кой от апостолите е там в ада? Кой? Петър ли? Яков ли? Кой? Кой от апостолите е видяла тя в ада? Имаше и апостоли в ада. Затова неутвърдението човеци говорят неща, които не разбират. Наистина жената е организация, но не може да е църквата. Не може църквата опита с... Църквата ли се занимава с... избирането на президента Путин или на Бойко Борисов или на някой друг? Църквата ли? Кой се занимава? Ватикана като организация може да има, да се е забъркала с много работи, с масонство и с други работи, не може да кажеш, това е църква. Обаче, има ли такава организация? Ами има. Пълна с гнусоти. Кои са тия гнусоти? Еми ги тия гей паради. Това какво е? Това са гнусоти. Това са гнусоти. Ние самите тия човечи не може да не ги презираме, не ги мразиме, но това, което се прави сега, да се парадира с греха. Да се парадира с греха. Еми да направят парад на проститутките. И те да искат права и да искат привилегии. Парад на проститутки, парад на гео, парад на не знам какви. Какво е това? Това е, което пише апостол Павел към солунците. Отстъпление. Отстъплението. И преди да дойде Антихриста, ще дойде отстъплението. Снощи седнах и се загледах в най-различни проповедници. Специално за кръщение Святия Дух.
Едни са против, други са за. Едни го увеличават, ама пак го изопачават, като казват, че има белек език. Няма такова нещо в Библията. Покажете ми къде пише белек език. Белек език и говорен език. Има ли белек език да пише некъде? Има дарба език в 12-та глава. В 14-та апостол Павел цялата глава говори за езиците. И апостоли тук съвремени говорят, че тия езици не били гласололи, били това било барборен. А това е хула против тая дарба. Нема барборен. Има езици, които се говорят от човеци, които искат и Бог им дава. А уния, които казват, че езици, че няма такава дарба, правят Исус лъжец. Защото Исус казва, а повярвалите ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонват бесове. Ще говорят на нови езици. Това го говори Исус Христос. И как може да говорите, че това не е верно? И че няма такива езици. Когато Исус го говори, е къде ви е вярата, господа учители? Ето ги такива неутвърдени учители, които не знаят кой учи. А това, че те не говорят езици, това си отделен въпрос. Те не говорят. Ама това не значи, че няма такива, които говорят езици. Това било ло-ло-ло, ла-ла-ла. Няма такова нещо. Говорят се на чисто ясни езици. Аз съм свидетел на няколко неща. Самия аз съм изпълван със Святия Дух, като бех в Чили. Изговорих на испански някакви думи. Народа се закова на место. Както ходеха по алеите, всичко се закова. И се обърнаха към мене. Аз не знам какво съм казал, защото не знаех никаква дума на испански. Обаче изговорих на испански. И после дойде един младеж при мене, дойде до мен и казва: «Ора е лоро де ноестро муерто амин». Викам, запиши ми го. Сега и всякога до края на моя живот амин. Може би съм викал, въздайте слава на Бога или нещо такова. Не знам какво е. Но съм ги изговорил тия дума. Не, това не е от Бога, това е от дявола. Как че е от дявола, като това идва да ми каже да славиме Бога? Не може Господ да каже, хората ще говорят езици, а дявола да прави да говорят езици. И сега, нали, аз ви казвам, един свещеник ми се обаждава, брат Петре, ти да знаеш, че вика и дявола прави царени и царява болни от рак. Така ли? Да ходим при дявола да ни цари от рак. А това не е верно. Кой царява? Божия Дух, Святия Дух, Исус и царя, в името на Исус, Божия Дух и царя болните. Ние се молим, не изговаряме думите. Ние изговаряме думите, но Господ и царява, ако насреща има вяра. Но има и случай, когато Исус и цари гадареница без да има вяра, защото гадареница беше обладан и той не можеше от него да се изиска и вяра. И така тия човеци изобачават писанията за своя погибел. Оние, които говорят, че тия, които говорят езици, говорят от дявола, изобачават писанията и ще отидат в погибел. Защо го говорят? Толкова ли са убедени? Откъде са убедени? Самите те не говорят езици. Като не говорят, какво от това? Нали, какво от това, че не говорят? Други имат други дарби. Други имат дарба на мъдрост, дарба на знание, дарба на пророчество, дарба на тълкование. Всичките тия дарби ги произвежда един и същи дух. И този дух е Святия Дух. И когато се говори така против една или друга дарба, говориш против Святия Дух. И после се чудиш защо. Защо работите не върват? Затова внимавайте как слушате. Защото с нощи като отворих и слушам един, втори, трети, викам, Господи, така бъркотия в интернет и хората, ако не са просветени, ако не знаят, че се объркат и не знаят къде да върват. Единият говори едно, другият точно обратно на това, което говори. И затова внимавайте как слушате и какво четете. Ето тая книга си четете. Има ли го в Библията? Има го. Не ме интересува кой какво мисли. Каза ли Исус, че ще говорим езици? Каза, не ме интересува. Каза ли, че с името му ще изгонваме бесове? Каза го, аз съм свидетел на бесовете се покоряват от него
Каза ли, че ще полагаме ръце за изцеление на болни? Каза го. Свидетел съм, полагал съм ръце за болни, болните се оздравяват. Свидетел съм на тия неща. Не ме интересува кой какво мисли. Ама не. Нали, дойде там един брат и каза, ти си екстрасенс, ти ги лекуваш с биотокове. Нищо подобно. Замина си човека, прощава му, но Господ дали му е простил, не знам. Ето ги тия неутвърдени хора, които говорят, това ще не разбират. Също така говорят и за пришествието. Също така, обърнете внимание, че много пъти съм го повтарял това, попитали един атеист, как успяхте да обезверите това български народ? Ами като за сериозни неща говорихме несериозно. И аз съм свидетел в завода, където работех и идваха хора, които за сериозните неща, за вярата в Бога, за Исус, за Божието доволчание, говореха с подигравки. И хората се крекаха и ги смееха, им създаваха смехори. И карваха себе си под погибел, както себе си, така и слушатели. И тия слушатели попадаха под осъждение. Ето тия подигравателите, които ходят по своите си страсти и подиграват това, което не знаят и не разбират. И после дори стигат до крайност, хулят, но Бог поругаем не бива. И аз съм свидетел на много хора, които си заминаха, защото напсуваха Бога. Напсуваха Бога и си заминаха. Е такива човеци, за които апостол Петър ни предупреждава да не ги слушаме и да не вървим по техните похоти и страсти, да се подиграват с... Наистина, много хора очакваха, че в 2000-та година, некъде пишело 2000-та година, че идва второто пришествие. Нострадамус пише в неговата книга 1999-та година Исус Христос идва. И понеже Исус не дойде, Нострадамус е лъже пророк. Ама не, той е казал много големи работи. Нищо не е казал. Казал е лъжи. Той е такъв астролог. Ето, дойде ли Исус 1900? Не дойде. Дано писал в 2000-та. Дойде ли 2000-та? Минах 2000-та, нема. Обаче има. Ще дойде време, когато ще кажат, къде е обещаното ви? Пришествие, както ето тук, те почват да говорят, къде е обещаното? Понеже Господ се забави. И когато така говорят, ще дойде време, нали, когато ще кажат, ето, настана мир на земята, дойде той, когато очакваха, нали, миротвореца в кавички, настана мир, обаче, какво пише? Тогава ще ги постигне внезапно погубление. Внезапно. И затова ни предупреждава тук да бдим. Защото внезапно може да се случи Исус да дойде. И ние трябва да бъдем изправни пред Бога. Не знам как ще го изтълкувате това нещо, но аз ви разказах миналия път, че имах един сън, че съм пред телевизионната кула и срещу мен идва един стълб да ме удари. На него е написано 10 часа да си в леглото. Три пъти. Един път, два пъти, три пъти. Но аз съм непослушен и пак не съм 10 часа в леглото. Защото Господ иска да ме употребява. Когато съм 10 часа, ми вдига в 2 часа, 4 часа, аз съм се наспал. Стари се моли за един кой си човек, че умира. И аз се моля за един кой си човек. Стари в 4 часа. Обаче човеците се обаждат в 1:30 да си говорим, защото некой е дежурен, некъде трябва да си говорим. А имам един въпрос да те питам. Какво ще ми питаш в 1:30? Айде ти от Америка объркват часовете и по някой път се обаждат в 2 часа, в 1:30, в 2:30. И така той е стоп един път, два пъти и брат Христо и брат Количев, Димитър, стоят отстрани, наблюдават ми и казват, абе, трети-четвърти път може да те удари, вика и да те смаже, защото човек, който е предупреждаван много пъти и не обръща внимание, ще се съкруши и за него и царение няма да има. И така аз бех в долу Камарци една вечер
както искате го разбирайте. Прибирам се вечерта късно и усещам, че има някакво присъствие в стаята ми, че на стола има човек, който аз не го виждам, но го усещам. И усетих големо присъствие и помазание от главата до краката, ме изпълва сила. И там има един котарак, Ришко. И изведнъж Ришко, както беше на леглото, мяу, пиу, отиде в другата стая и се скри и се сви, уплаши се. И той усети нещо, че става нещо в стая. И аз си легам, гасих ламбата, легнах си, но усещам това присъствие. И чувам ясен мъжки глас. Да го вземем ли? Да го вземем ли? А другия глас отговаря, друг глас отговаря. За две и три непослушания. За две и три непослушания. Да го вземем ли? И сега, мисля си, че това може да са дяволи, които искат да ме вземат, защото съм непослушен. Обаче гласа е много приятен. Гласа ми се стръбва, че не е на дяволи, а на ангели. И те искат да ме прибират. И сега Панчо вижда, че аз съм в една лодка и по патеката, лунната патека пътувам. Пътувам за некъде и не е чудно, че може да запраша, защото 81 години не са малко, нали? Но Господ да нареди. Но явно не ме вземаха, защото забелязах след това, че някой ми помага, ама всеко нещо там, каквото потърса, веднага го намирам, каквото пипна, то се нарежда. Усещам, че някой ми помага. Кой е това? Някой не знам. Да го вземем или за едно, или за две, или за три непослушания. Трите непослушания, ще ги кажа, нека да имена нема да кажа. Първото ми непослушание, Господ ми каза, няма никаква жена да допускаш да преспива в къща. Никаква. Обаче дойдоха един брат и една сестра, стояха до един часа, и къде да ходим, айде ще преспиме тука. Паха в хола, а аз съм се молил хола да бъде църква, там където се събирам и то беше така, някой може да знаят. От по-старите вярващи, в понеделник, всеки понеделник ние се събирахме в дома ми на молитвено събрание около 30 души. Тия хора преспаха и през нощта аз сънувам, че от хола към вратата река от мърсоти. Тече река от мърсоти. И не са се събирали, не са правили секс, но явно тя е била неразположена. А това е църква. Допуснах и втори път. Две сестри, имаше тук конференция от Монтана. Една от сестрите е тая, която Алиана Антонова е вземала нейните откровения за отвъдното, тя е била екстрасенска и ги е преписала и издала тая книга. И тя ми разказва, че тя ги е дала и ги е превела там. Но тя се е покаяла тая книга. Когато си излезнаха от къщи, сутринта чух глас. Даваш повод на съседите да хулят. Нищо, преспали с сестрите и са си заминали, има конференция. Обаче Бог казва, жена да не преспива в къща. Да не преспива! И третата заповед е, неразположена жена няма да пускаш къщата си. Знам, че си сърът, знам, че скачат пастирите, подскачат. Това не е верно, това е Стария завет. И дойде една сестра да се сърди, да не се сърди, няма да й кажа името, на вратата й казвам, защото Господ ме предупреждава и ми дава беле, кога жената е неразположена. И казвам, връщай се назад, ти си неразположена. Не е вярно. Излъга. Връщай се назад. Не е вярно.
Но когато отива до спирката, цялата става в кръв. Допуска Господ, за да се чуди как да се прибере до дома. Нека чуят тия, които ме обвиняват сега, че това не е вярно, може да взема Господа вечера. Кви ги приказва това Петър Вел? Има ли значение? Има. И втората мила сестра, и тя не е вярно и се окажа, че е вярно. А Святият Дух ми казва, не чиста е, не разположена. А те лъжат, че са чисти и са разположени. Това са нещата, които едно, две, три, които и третото е, което не спазвам, за съжаление, с нощи си легнах, а това да видя, това да видя, айде 11 часа. 10:30 да си в леглото. Това е заповед от Бога. И моля ви се, не ми звънете, не извинявайте, че в 10, без 10 вече гаса двата телефона, за да, да не ме будите посред нощ в 2 часа и в 1 часа. Не се оплаших от тия думи, не се оплаших, нали, лежа си там да го вземем или да ме взимат, само не знам къде ще ме занесат. Това е важно. Къде пътувам? И сега, ако вие не искате да ме вземат, моля ви се, не идвайте ми у дома неразположена жена. Не ми звънете след 10 часа. Не ми звънете. Може само ако пририта някой. Ако пририта, много е зле и умира, тогава нека звъни. Ама да ми каже, че днеска е ходила еди къде си, че чичо му му казал това, че баба му казал онова, това, ама това не ме интересува, или че ми говори за материални неща, за къщата, за имота, за нивата, ама това не ме вълнуваме тия ниви имоти. Не ме вълнуват тия имоти. И така, не знам Господ да бъде с всички нас и да бъде волята му, но трябва да внимаваме на живота си и да внимаваме да се пазим едни други, да не се препъваме и да не слагаме препъмки на братята и сестрите. Вижте какво говори апостол Петър. Нали, те били прости рибари. Апостолите били прости хора, били прости рибари. А той казва, Господният ден ще дойде като крадец. Когато на небето ще премине сбучение и стихиите на жежени ще се стопят. Стихия е гръцка дума и означава елемент. Елементите на Менделеевата таблица ще се стопят. Ето това ще стане. Откъде този прост рибар знае? Откъде знае тия работи? И какъв свят живот трябва да живееме и благочестие, като очакваме този ден. Небето възпламенено ще се стопи и стихиите на жежени ще се разложат, елементите ще се разложат. И това е една атомна реакция, която реакция ще запали цялата земя и всичко по земята ще изгори. И според обещанието му очакваме ново небе, нова земя. Нова земя, в която ще живее правдата. Затова, любезни, като очаквате тези неща, старайте се да се намерите непорочни пред Него с мир. Защото много често чувам, то пише всички, дойди сме грешни, дойди сме грешни, нямаме проблем. Всички сме грешници, Господи, за грешните, ма грешници не, ама когато дойде, зависи в какво състояние ще ни намери. Дали ще ни намери като непокаяни грешници или като покаяни грешници? Веро, че всички сме грешни. Обаче има две категории грешници. Единият беше от лявата страна, другият от дясната. Той, който беше от дясната, какъв беше? Покаян грешник. А он е от лявата непокаян грешник. И той е грешник, и он е грешник. Ама единият казва, спомни си за мене Господи, като дойде в царството. И признава го за Господ, изповядва вяра, че Исус ще дойде втори път. А другия, ако си син Божий, слез от кръста. Спаси себе си и нас. Исус изобщо не му обърна внимание на той отляво.
голяма част от човечеството, по-голямата част от лявата страна. Ако е Син Божий, нека направи това да го видим. Нека го чуем. Подигравате ли? Аз съм свидетел. В Александър Невски по това време имаше отрядници, две редици отрядници. От човек до човек. Отрядник, отрядник до от олтара до вратата. Патриарха минава и застава там, влиза в олтара. Когато свещеника или дякон излиза на амвона и казва «Христос възкресе!» Отрядниците викат във всички видим глас. Къде е? Какво е това? Подигравателя. Ще го видят и някои са го видели вече. Къде е? Ще го видят къде е? Но аз знам, че Исус е жив. Знам. И тия, които ме слушат и ми се подиграват, Господ съмния ден ще ги попита, чули го това? Там, как ми викаха там, господин Никой, чули го, че каза, че ме е видял и знае, че аз съм жив? Чул го, защо не се замисли? Ами защото други така, че не си умрал, не си възкъл. Ама защо не се замисли? Защо не ме потърси? Защо не ме потърси? Ето ги подигравателите. Подиграват се с светиите, подиграват се с Божията майка, подиграват се и хулят. И затова ви казвам, прегледайте си библиотеките. Има една книга за хитър Петър. Вътре има гнусни, гнусни неща, изписани за Господ Исус Христос и за майката на Исус. Погледайте, ако имате тая книга, Хитър Петър в домовете си. И свърлете от дома. Сега е напечатана, скоро е напечатана. Аз съм я чел тая Хитър Петър на Страни Хожа, но тогава нямаш тия гнусоти. Сега са ги прибавили антихристите. Ето ги подиграватели, които пишат гнусни неща. Гнусни неща. Затова ви казваме, огледайте библиотеките си, какво имате там? Какво имате там? Какво рекламирате там? Майкъл Джексън или Исус Христос? Едно от двете. Или сатанисти, или магиосници, или за съжаление, като ходиме по домовете, домове на християни, евангелски християни, като закъснеем и завиват децата, и децата отделата им едни огромни черепи. С кост. Череп и кост. Ама какво е това, бе? Това... Как може това да завиваш детето си? Това е символ на смъртта. Не, не, брат Петър, това не е символ на смъртта. Това, вика, е символ на пиратството. Ама ти децата пирати ли ще ги правиш, бе? Твоите деца пирати ли искаш да стават? Черепи и кост. Това ли ще завиваш детето си, бе? Нема ли там некви пиленца, некви цветченца, нещо, гълъбчета, това да учиш детето на кротост, на любов към животинчетата, към красотата, черепи и кост. Малки деца на 3 години, нека ми се сърдат от доброславци. Тениска с череп и кости. На 3 годишна, бе, майко, това ли трябва да стоиш на детето на гърдите? Ама това сега е модерно. Сестра ми купува на една наша, на наши братовчеди там, на бебето, малки обувчици. И за нас е обувчиците на там на нашата братовчетка и тя, ама лелюани. Ама тук на обувките има череп и кости. И тя се ядоса, взема обувките, отишла там. А това ли се продава на бебетата, бе? Имате ли къл? Еми това е модерно си. Това ли е модерното? Кое е модерно? Смъртта. Смъртта ли е модерно? Да се рекламира смъртта. И всичко се прави умишлено, за да се вкарва този народ под проклятие. Подиграватели, подигравачи, които ще ходят по своите си страсти и ще хулят и ще се присмиват, но тяхното осъждение и техната гибел е дреме. А изопачителите на писанията какво правят? Правят го за своя погибел. Така пише апостол Петър.
Тие, които изопачават писанията, изопачават писанията за своя погибел. И тъй, възлюблени, пазете се, да не би увлечени от заблуждението на беззаконниците, да отпаднете от твърдостта си. Нали? Некои беха казали, Петър Велев е законник. Е, беззаконник ли да бъда? Ето ги тук беззаконници. Какъв да бъда? Беззаконник. За да не отпаднете, а растете в благодата и познаването на нашия Господ и Спасител. А това, че ще дойде това време и Господ ще дойде пришествието, това не се съмняваме. Само, че пак гледам снощи в интернет, един пастир проповядва грабването преди голямата скръб. Следващия проповядва грабването след голямата скръб. И объркват хората. Ама има слово, прочетете там 24 глава Матея, прочетете 13 глава. Прочетете я внимателно и там е записано, че ще настане такова време, че ако Господ не съкрати дните, няма да се спаси нито една плът. Не може да се спаси. И какво пише отдолу? Но заради избраните, Господ ще съкрати дните, за да може да се спасат избраните. И тогава, два пъти, и тогава ще заповяда на ангелите си да се върнат неговите от четирите краища на света и тогава ще стане грабването, тогава, след. И когато говоря с един пастир, говорих и той казва, брат Петре, ами те, вика, Господ ще грабне църквата, а избраните ще ги остави тук. Значи ще грабне църквата, а избраните ще ги остави тук да се мъчат. Ма вика, вярваш ли си това, дето го говорим? Ами така излиза. Ма нема да излиза така. Църквата и избраните са различни. Моля? Как може църквата и избраните да са различни? Как може да ги дели? Кой ги дели? Да. Кой ги дели избраните и църквата? Нали църквата се състои от избрани и тия, които са поканени и са се съгласили. Господ, избраните това са той, които ги избрал да му служат. Той ги призовава и ги избира да му служат. Това са избрани. Те да не са някакви специални. Но те ще останат, вики. Ето ги хора, които за това ви казвам. Не се заблуждайте с това грабване, защото това грабване дава една фалшива надежда на вярващите, че ако не участваме в грабването, имаме втори и трети шанс. Никакъв шанс не е. Няма никакъв шанс, ни втори, ни трети. Няма шанс. Или си от дясната страна, или си от лявата страна. Няма да има шанс, не се заблуждава. Приспиват ми тия, които ви казват, не се притеснява, ако не бъдеш грабнат. Блажен и свят онзи, който участва в първото възкресение, но за него да. Но, нали, другите пък ще имат втори шанс. Няма да има втори шанс. Наистина блажен и свят он е, който участва в възкресението, но не в грабването, нема грабване. И сега се очаква едно, сигурно знаете, синия лъч ще бъде имитирано някакво фалшиво грабване, подготвя се такова грабване, за да обърка хората и после да кажат, ето ви грабването. Ето ви грабването. Не знам дали сте чули, за това си лъч, много се говори. Ще се направи една имитация на идването на Исус. Ще го направят антихристите, за да може да объркат, съвсем да объркат хора. Не се плашете, не бойте се, но пазете се от греха. А това, че се е забавил Господ и не е дошъл до сега, да му благодарим, защото ако беше дошъл, сигурно щеше време ли? Добре, айде ще се помолим за този човек.
може да повтаря след мен, нали? Трохи. Господи Исус е Христен. Идвам пред Тебе с вяра. Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. За моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Моля Те да ми послушаш. Аз от сърце прощавам на всички човеки, които са съгрешили против мен. Моля Те и Ти да им простиш, или тежки или мъртви. Господи, аз прочитам моите родители и родителите на моите родители, прочитвърка вода. Може да отричам от греховете, от неправдите, от беззаконията и от пророците. Ако върху мен има проклятие, поради моето, поради грехове на моето родители, унищожи проклятието. Ако срещу мен си изговорени чести, заклинания, ангелски, с други сатанински хора, унищожи ги, защото е писано за тебе. Като дойде си Божий, ще унищожи делата на дявола. Уйди си не Божий, и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. Господи, аз отричам от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка, и от всичките изпозители, и от всичките нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях, нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. И във вечността да бъда с Теб, Господи, с Твоите ангели и с Твоите свети. Алилуя! Господи, слава да бъда нивито Ти. Затова Те приемам за мой личен освободител, за мой личен Господ и Спасител. За мой личен универсален лекар, те моля, освободи духа ми, спаси душата ми и цели тялото ми от всяка болест и от всяка лек. Амин. Твоето право. Ние те молим да бъде свързан всеки болестен или чист дух
и да бъде унищожена всяка демонична мръска с Неговия дух. Духът му да бъде свободен, душата му да бъде свободна, тялото да бъде освободено. И цели го Господи, и цели парализата, премахни парализата на мястото ръка, в името ми с тази ръка да заработи. Простите да заработят, Господи, моля те, Душе, Святи, живо, прожащи Душе, Боже му отвори нервите, Боже му отвори мускулите и ставите, Боже му отвори това тяло, Господи, възкрети го за нов живот. Слава да бъде Святи, сила дай, възпълно божествено и царение. Благодаря, че го пилваш, благодаря, че записа името Георги на небесата, благодаря, че изпращаш ангелите си да го пазят и да го възстановят. Извърши операцията чрез своите ангели, Господи, Георги да бъде здрав и благословен. И Господи, Твоята сила да тече от тенето на главата му, до пръстите на краката и петите му, до пълното него божествено и царение, да бъде Георги здрав, да хвърли патерицата, да тича и да слави името за Твоя. Алилуя, слава Тебе, Господи, слава Тебе, сила дай се и черени, довойно се сила на Тебе, чисти ковачи и чисти сухе, а в името лица това посетни горко, подеми с тялото Богу, вън от това тяло, откъв и се сам, къде са отморква, прелокатите и те връзите на горетите и другите чин. Господи, помилвай и Богото си спази го, ако има наследствено управление, покри всичко с Твоята кръв, ако има клетки, май Господи, така, четири. Минавайте. Си пия водичка, нямам за всички да ви почерпа. Така, сега ако имате някакъв въпрос към пришествието тук, защото много се говори за това пришествие, но не знаеме кога ще дойде, не знаеме как. Кажи, кажи се страх, бач. Може ли да прочетеш Откровение 20 глава от началото? Така пише на това въпрос. За първото възкресение.
В тази 20-та глава също има много хора, които изопачават писанието и казват, че това първо възкресение е станало, когато Константин Велики е обявил религията за официално. И от тогава вече царете били светци. И викаме, какви светци? Знаем, Хитлер светец ли е? Сталин светец ли е? Тия хора, които избиха толкова народ, светци ли са? Светци ли ни управляват? И видях, че слизаше от небето силен ангел, който държеше в ръката си ключа на бездната и една голяма верига. Той улови змея, старовременната змия, която е дявол и сатана, и го върза за 1000 години. И като го хвърли в бездната, заключи я и запечати над него, за да не мами вече народите. Преди да се свършат 1000-та години, след което той трябва да бъде пуснат за малко време. И видях престоли на тези, които бяха насядали, на тях се повери да съдят. Видях и душите на онези, които бяха обезглавени заради свидетелството си за Исуса и заради Божието Слово. И на онези, които не се поклониха на звяра, нито на образа му и не приеха белега на челото си и на ръката си. И те оживяха и царуваха с Христа 1000 години. Какво разбираме? Ами не се поклониха на звяра. Какво ще стане след като дойде звяра? Защото това се използва също от тия учители, че грабването ще стане преди звяра. Които не се поклониха на звяра, нито на числото на името. И по-надолу, още малко. Другите мъртви не оживяха, докато не се свършиха 1000-та години. Това е първото възкресение. Блажен и свят онзи, който участва в първото възкресение. На такива втора смърт не ще има сила, а те ще бъдат свещеници на Бога и на Христа и ще царуват с Него 1000 години. И когато се свършиха 1000-та години, Сатана ще бъде пуснат от тъмницата си и ще излезе да мами народите по 4-те краища на земята, Гог и Магог, и да ги събере на война. Броят им е като морския пясък. И те се разпростряха по цялата широчина на земята и заобиколиха стана на светиите и обичния град, но огън падна от Бога от небето и ги изпояде. А дяволът, който ги мамеше, беше хвърлен в езерото от огън и сяра, където са и звяра, и лъже пророка, и ще бъдат мъчени денем и нощем. Какво натам да четем ли? След това видях един голям бял престол и онзи, който седеше на него, от чието небе побягна земята и небето и не се намери място за тях. Видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола. И едни книги се разгърнаха, разгърна се и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бяха съдени според делата си по написаното в книгите. И морето предаде мъртвите, които бяха в него. И смъртта и адът предадоха мъртвите, които бяха в тях. И те бяха съдени всеки според делата си. И смъртта и адът бяха хвърлени в огненото езеро. Това присъдата за огненото езеро е втората смърт. И ако някой не бе записан в книгата на живота, той беше хвърлен в огненото езеро. Така, кажи, сестра Ваня, за какво става дума? Сега, може би, нали, някой взима това първо възкресение и казват, е, това е грабването. Да, ама вижте какво пише това. Че там, в първото възкресение, ще участват хора, които не са се поклонили на звяра, не са приели чипа или белега на челото си и на ръката си. Това кога става? След голямата скръп. След голямата скръп. Така че това не е
доказателство, нали, че грабването ще стане преди голям. Това е едно приспиване на християните. Нали? Не се притеснявайте, ще бъдем грабани, щом се появи Антихриста, Господ ни граба и ние се криваме пустинята. За тая пустиня, за жената в пустинята има няколко тълкования, че това е църквата. През един период църквата е била в покаяно състояние. Тя е била в нелегалност. Такава е църквата била в Русия. Не знам дали знаете, в Русия, в Съветския съюз имало 7 църкви. 7. Една църква, в нея се вмъкват агентите на КГБ, хората излизат от тая църква, минават нелегалност. Отиват нелегалност, там пак се вмъкват други агенти. Те пак минават пълнен трети път, четвърти до седми път. И седмата се е казвала Катакомбската църква, които са събирали по някакви катакомби там. И въпреки там са проникнали служители на държавна сигурност. Но какво да правим? Исус казва, не може да се отделим. Исус казва, житото и плевелите как да растат? Заедно. Нема какво да се делим и да бегам. Какво да бегам? Какво и да става? Къде и да отидеш? Какво ще става? А тия хора, не е ли по-добре тия хора, които са били информатори, доносници и така нататък, да бъдат привлечени, да бъдат спасени, да бъдат спечелени за небесното царство. Но ето ще дойде време, когато наближава това време, когато ще кажат, искаш ти да пазаруваш в моловете. Искам, дай си ръчичката. Печата, 666. Ама не, аз съм християнин. Ей, тогава няма да можеш да влезеш там. На вратата ще има един механизъм, минаваш с ръката цък, вратата се отваря. Немаш ти белега, не се отваря. Не можеш да пазаруваш. И тогава какво ще правим? Ще мрем от глад ли? Ма Господ ще ни храни, бе, хора, бе. Ама Господ е направил и житото, и ябълките, и крушите, и дините, и Бог е сътворил. Ма Той ще ни храни, бе, не бойте се. Той ще промисли и ще ни храни. Е, няма да бъдем на почет, няма да имаме слава и величие, обаче, ако стоиме и не се поклониме на звяра и не се поклониме, сега тук, нали, Румен Николов ми казва, ами червения звяр. Ама червения звяр, аз не мога да кажа кой е, защото много хора и тук Гога и Магога. Гога и Магога считат, че това е Съветския съюз, Русия, там и не знам какво се. Ама не е така. Гога и Магога са племена, които са живяли в днешна Турция. Те не са турци, а са живяли на времето, по времето на тази еврейската държава на север от тях, до Сирия. Там са били Гог и Магог. А тълкователи сега има, като това е Русия. Не може да говорим, че е Русия, защото не е така. Защото в Русия има такива християни, на които ние не може да се сравняваме. С тех мъченици, избити, хиляди, но са устояли във вярата. Устояли са във вярата. Сега аз прочетах една книга, дадох една сестра, и тя се разпартошини, тая книга. Монахини, монаси, товарят ги на ешалоните и Сибир, там, на леда, пърлят ги там. Отказваш ли се от Христа? Не се отказваш. Умираш в леда, там, загиваш. Бе ти имената им са записани, те са в небето тия хора. Бехме на една конференция в Виена и там едни руски такива пастири, нали, питат, Куличев го питаха, нали, той е бил в затвора, какво е, що е, и те казват, ако в Съветския съюз намерят Библия в един дом, товарят те на ешелона и заминават за Сибир цялото семейство. Библии имат право да имат само пастирите, никой друг. Само пастирът има право да има Библия. Другия заминава. Няма право. А тук какво беше? Имахме си Библии, макар че се внасяха по втория начин, макар че някои хора отидаха в затвора, че разпространяват Библии. Нали, отидаха по 4-5 години в затвора. Георги Тодоров отиде в затвора и други. Разпространяваха Библии по втория начин. Идваха туристи, поставил една
раница на един брат там от Ахелоя, на вратата зимата, отивам, вика, гледаме на раница. Бех на делото му, когато го съдеха. И съдята го пита, и какво? И ми отворих раницата и вътре пълна с Библия. И какво направи? И как, какво? Раздадох ги с махлата, там и ги раздавах на хората. Раздадох ги на хората. Ама как смее да ги раздаваш, бе? Това е забранено. Как че е забранено? Това са книги, бе. Библията не е забранена. Той човек го осъдиха на 4 години. Защо е разнесъл Библията? И ги е раздал. А сега може да си купите колко искате Библии там в тия. Имаме ли свобода да четеме Божието? Имаме свобода. Но това не е било червения звяр. Червеният звяр те първо ще дойде. Той ще кара хората да му се кланят. Той ще кара хората да го почитат като Бог. И ще иска да се слагат печати тук на челото или на ръката. И трябва да се приеме числото му 666. Има много тълкователи, обаче тия тълкователи едни и други се отричат. Не може да кажем какво означава, защото стари изследователи на числото 666 комбинация от думи може да означават много неща. Може да означава, даже съм чел, че събрани 666 от буквите, които са от гръцката, се получава благороден. Благороден. И хората са и благородния, нали, управител. Може да бъдат измамени. Затова възкресение ще има, грабване ще има, но няма да стане преди Антихриста. Така им се иска на братята и сестрите. Даже тук един брат каза приятно прекарване през голямата скръб. Помните ли? Един възрастен брат. Приятно прекарване през голямата скръб. Ама ако дойде времето, а сега вие какво мислите, че в Сирия е малка скръб, че в Египет е малка скръб, където ги избиват там? Малка скръб ли е там? Или в, къде беше, в Сомалия ли там, взривиха цели църкви и избиха маса хора. Какво е това? Това е духа на Антихриста. Добре, друг въпрос, някой брат Христо, имаш някакъв въпрос? Аз обаче съм длъжен да ви кажа, четете внимателно писанията и вижте. Голяма скръб ще има, грабване ще има, но на съответното време. Когато настане, апостол Павел пише до солунците, отстъплението на църквата, съвършено отстъпление, сега има отстъпление, но е малко. Това отстъпление е много малко. Ще дойде време, когато проповядват, нали, светиите, че в църквите ще започнат да се играят и голи хора. И тогава вече излизайте от такива църкви. Излезте, защото се напълни всякакъв нечист дух. Но ние да помним, че Господ не се бави, а ако се бави, не иска някои хора да загинат. И ни дава шанс и на мен и на вас да се покаяме, да се освободим от греховете, да бъдем очистени, като ги изповядаме и оставим. Аз знам, че има хора, които не можем. Не можем да ги оставим. Не мога да оставя цигарите. Не мога да оставя наркотици. Не мога. Обаче Бог дава сили и ние знаем, познаваме такива хора, които са оставили и цигари, и наркотици, и алкохол. Оставили са и разврата и са станали порядъчни хора. Свестни, порядъчни хора. Трудно е, знам, че е трудно, но не е невъзможно. И Бог ни е обещал, че ще ни помага. Ще ги прочита тия бележки, които има още. Ако имате някакъв въпрос, питайте. Имаме пък говори за плътта. Кое? За плътта. Да. Че тялото ни и плътта не са едно и също. А има някъде, сега не мога да го намеря,
пише, че Господ дойде в плът. Господ Исус Христос дойде в плът. Значи тази дума има различни значения. Да. Едното е физическо, другото е духовно. Едното е духовно, плътски християни. Кои са плътски християни? По дела. По плътските дела. А плътта, делата на плътта в Галатяните пише какво е. Нали? Да не се отплескваме сега, да ги търсим и да ги четем. Въпросът беше, че тази дума плът има различни значения. Еми има различно значение, ама има анатомия, има тяло, което не означава плътския човек. И най-святият човек има тяло, анатомия. Има крака, има уста, има език, има стомах. Нали? И това тяло е храм на Святия Дух. Трябва да бъде храм на Святия Дух. Но то може да бъде храм и на Сатана. Може да бъде храм и на различни. Явно тук става въпрос за сексуалните грехове и бесове, които обладават човека и използват тялото на човека, за да му фантазират, че нали, еди какво си, еди какви големите, великите изживявания на сексуалните гносоти и хората си мислят, че кой знае какво правят, нали, такива оргии, разни масови оргии. А когато повярват, после казват, вършили сме щуроти и гносоти. Брат Петре, искам да ти кажа, че 13 години минах. Втора операция на левия крак и от тогава хода по-бавно. Не като първата на десния, двата крака сами подпорки. Нямам, ако нещо ти се даде, кажи на здравка, сестра в Господа, Сърмена от Пожурище. И правена операция, така ли, на двата крака? Отдавна. Тя пише 13 години. Преди 13 години. И сега един е по-добре, другия не е добре. Той ми не знае, ходи в кръщни степ. А, само си. Ема на мене не може да ми се даде, да не ме пита като врачка, аз не съм врачка, Господи дай ми за Сърмена, ще се молим за Сърмена. Господи, черия, укрепи краката й. Тук ли е Цецка Дойнова? Цецка Дойнова е била болна от на колената, не се казва остеопороза, а нещо друго пороза. Гоноартроза. Двете колена. И Бог е изцерил. А тя да стане и да го каже, защото Цецка има същия проблем. Ето и тя има проблеми и други проблеми. Това нещо трябва да се свидетелства, за да видят сестрата, че Господ ги изцерява тия хора. Кажи, сестра. Това по-дам да кажа, че при снимка аз имам период на миналата година, в който колената ми болеха много и пада. Просто както си пода, изведнъж едно няма какво и пада. На последно пада и ведено. И като направи снимка, имам хора на артроза. Да. Да. Но слава Богу, тогава нито ме бумът и коленичвам даже като се мола и благодаря на Бога. И слава на Бога. Аз знам за Цецка Дойнова, че са и били един път бе жеци в колената, на Цветелина майки бият такива жеци в колената и след молитви децетска и церена. Тя си идва на църква, ходи си, нали, слава на Бога, но тия неща, ето както сега страва, свидетелствайте ги, защото тия свидетелства насърчават хората. Насърчават и те да повярват. Щом Господ е изцерил този човек, защо да не изцери моето коляно? Нали? А изцерението става чрез вяра. Да се молим за въвеждане за дължително обучение на вероучение. Добре, сестро, дай Боже, ама
знаете каква съпротива им. Да се молим Господ да се докосне до и приближи, и приближи към себе си и прибави към спасяващи всички родители на учениците. Амин. Ей, слава на Бога. Да се молим и за тия родители, че на Тебе, Господи, принадлежи милостта, защото Ти въздаваш на всеки го според делата му. Амин. Защото Твоята милост е по-добра от живота, затова моите устни ще Те прославят. Амин. Виктор, благодари на Господа за подходящата работа. Амин. Господ да го благослови. Нека се молим за Криси, за нейното духовно, физическо изцерение. Бог да я пази от депресия и нерви, да й цари краката и ставите. Амин. Брати и сестри, молете се за Петрана, която има рак и отказах операция, понеже има разсейки, метастази. Само Бог може да помогне и да й цари. Милост Господи за Петрана. Амин. Любомир, студент, желая да се молим да успешно вземане на изпитите и предстоящата секция. Господ да му помогне. Благодаря ти, сестра в Господа. Амин. Добре, за тия студенти обаче трябва да ви кажа, че някои от студентите ги обезверяват в института. Говорят им там за глупости. За антрополози, които доказали, че Исус не е жив, че Исус го няма, че не знам какво. Молете се за тия ваши студенти, защото и университета е едно гнездо, където се проповядва атеизъм и много хора излизат от университета първо обезверени и второ възгордяли се. Възгордяли се, вече имат висше образование. Колкото имат висше образование, въпада е пълно с висшисти и с професори. Пълно! Защото по-простичките хора не се поддават на тия внушения. Не се поддават. Аз знам какво учат там в университет. Чел съм им там. Един професор, един учен доказал, че Исус Христос имал брат-близнак. И на кръста разпънали брат му, а той се явил на апостоли. Измишлятини, пълни глупости. И това се проповядва на студентите в България, сега в Българския университет. И други подобни такива глупости. Симон Киринеец е носил кръста на Исус и те объркали тия римляните и заковали Симон Киринеец на кръста и Исус Христос после се явил на апостол. И това го четат български университет. Такива глупости. И ние се молим и тия студенти, благослови ги Господи, благослови ги, ама не могат да повярват. Ето аз съм свидетел, мои братя, двама, първи братовчеди, един е с висше образование, другия е без образование. Това, което е без образование, ме послуша и вярвам, че си спаси. Другия вика, абе, беги, какво ще ми говориш, той много знае, нали, той знае вече с висше образование. И двамата починаха и аз имам откровение, един е жив, другия не. Единият е спасен, другия не е. Той, който е с висше образование, не може да се спаси, защото не може да ми повярва. Он е по-простичка и ми повярва и отиде в небето. Разбирате ли? И ние, детето ми да завърши висше образование, да стане професор, да стане доцент, да стане, какво като стане? Какво като стане? Нали, аз ви казвам истината. Сестрите водат децата си тук, докато са малки. Като влезат в университета, вече ги нямат. Тук вече не стъпват, нито на църква ходят. Срамуват се да отидат на църква. И вече стават доценти, нали, професори, не знам какви си, получават там какви беше хонорис кауза и така нататък. Обаче ги е срам да влезат в църква. А какво казва Господ? Който се засрами, и аз ще се засрамя,
да изповядам името му пред Отца и неговите ангели. Това е положение. Така че, сестрички, ще се молим за вашите студенти и студентки, ама говорете им да не забравят вярата. Защото нищо няма да ги ползва, ако спечела целия свят. А навредат на душите си. И се събудат в ада. И какво като си бил професор? И се събудиш в ада. Какво ще стане? Каква полза? Така, ще се молим за Методи и неговите дъщери в Охайо, САЩ. Да се молим за Хавина, за нейните родители, за баба и за дядо. Хавина живее в Лондон, родителите са също там, баща и намери работа най-после, трудно име с езика, бабата и дядото се помириха, ние се молихме за мир, те бяха разделени, сега са се събрали и тя се радва. Да се молим за сестра Рода, за съвършено и царение, тя е пък в Хюстън, в САЩ, тук и два баща и миналата събота, брат Антон, нейният мъж е бил болен от рак, брат Илия Миланов е ходил там, молил се, но той казва, мъжът ми беше готов и каза, готов съм си да си премина при Бога и си премина. Сега тя е била оперирана от рак, много по-добре, но сега лекарите, нали, знаете, търсят да нема някоя клетка ракова и аз си казах, нали, да не се подлага на химиотерапия, защото аз съм ви казал за моя там колега Димитър. Молихме се за него, Бог го и цари, той беше кожа и кости, напълня, брат Георги е свидетел, ходихме с него, Громшин, купи си къща, 4 стаи къща, 3 декара двор. Здрав, прав, яде, пие, минаха 2-3 години, ами може да има някоя клетка раковата да ти направи една химиотерапия. Направи му химиотерапия и той умре. И когато отидахме с Димчо, абе не си прави тази химиотерапия, бе, здрав ли си, здрав, ядеш ти, ям, боли ли те нещо, не ме боли, абе не отиде. Не, не, докторите знаят. А сино, е, вие добре го насърчихте баща ми, дойдохте тук да го подплашите. Жена му за болекарка и му казва, не си прави тая химиотерапия. Не, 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 те докторите знаят. Те знаят и минаха десетина дни и сина му се. Чичо Петре, баща ви почини. Ето го резултат. И сега народа, сега ще нема проблеми, добре, но може да има някаква клетка. Сега да се молим и тази клетка, ако има така, да бъде унищожена. А и лекарите казва, се отлагат това облъчването. Ами отлагат, защото Господ нарежда да отлагат, за да остане живо. Да се молим и за сестра Йонка, Господ да й даде вяра и да бъде освободена от това неверие и това съмнение и в това блато, където е потънала в неверие. Да се молим за Димитър. Праведният седа да разруши, да разреши делото му, защото го въртат от няколко години, съдат го, оправдават го, обжалват делото, пак го съдат. Пак го оправдаят, пак го съдат, пак го оправдават. И само харчове по адвокати и съди. Господ да ги смъмре тия адвокати и тия съди да се реши делото, виновен ли е, не. Да се молим и за Мария, Зарко, Емилия и Димитър. Няма ги, тук това е целият дом. Да се молим и за Мария, Кристабела и Диляна. Да се молим за Мария, Христо, Антони и Боряна. Да се молим за Мария, Иван, Тервел, Прозерпина и Антинея. Да се молим и за Марта, сестра Марта и Николай. Сестра Цветанка, болки в коляното. Сестра Мария, Надежда, Йордан, Лиляна и Ивана. Нали, знаете, че днеска е празника на Мариите. Господ да ги благослови. Да се молим за Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимира, Даниела, Неделин, Дом, чадата му, внуците и зетовете. Да се молим за Райна, Лучано, Александра, Яни и Валя в Канада.
за Йосиф, Зелма, Хилда, Грета и Дора в Израел, за Мартин и Петър с мултиплена склероза. Здравко, Веселин, Кристина, Емилия, Пенка, Емануела, Кристина, Димитър, Николай, Радостина, Мариела, шизофрения. Елия, Наташа, Симеонка, Севделина, Полина, Мария, щитовидната жлеза. Ели, скърца с зъби и болки във венците. Йордан, краката и говора. Димитър Короджиев и царе на краката и шума в ушите. Има подобрение в шума, трайно подобрение. Миналия път се молихме, имаше брат Христо откровени да поиска и царе на краката. Защото той приема, може би, това учение на православната църква, че Господ си знае, те и баптистите съм ги чувал, ами той Бог знае дали да ме изцели, дали ме изцелява, дали... И така ги учат учителите, че ако търпят болести, ще получат по-големо възкресение. Така ли беше? Исус като ходеше в Галилея и Юдея и срещаше болните, те идваха да... Нема смисъл да ви изцелявам, ще получите по-големо възкресение. Но това не е вярно, това е фалшиво учение, бе, хора. Дерек Принс казва, ами аз съм възрастен, вече, казва някакъв болен там, какво да правя? Той му казва, еми, какво да правиш? Моли се Бог да те изцери и умирай здрав. Защо трябва да си болен? Защо трябва да си болен? Ма то все от нещо може да дойде. А може, знаете ли как може да дойде? Моя прадядо Георги, са ми разказвали моите родини, една пролет там бил седнал на едно столче пред стълбите и баба казала на леля ми там, иди викай дедо ти, че обеда е готов. И леля ми разказва, отивам, той си седи на столчето, и викам, деде, айде, че трябва да обядваме, и го бутнах и той падна от стола. Той заспал. Ето му смърт. Заспал човек и си заминал. Моята баба, Ефимия, питаме, баба, молиш ли се? Мола се, чадо, за кого се молиш? Да си умра от дешката. И Войчо ми е закарва на село и казва, слезна от колата, огледа къщата, така огледа. А те живееха на втория етаж, там отдолу беше хоремак, като помниш. И стълбите са такива дървени стълби, ама са малко височки, са ги направили полека, полека. Тя се качила и казала на Война ми, невесто, аз ще полегна малко, че се изморих, като стане готов обеда, викам. И той казал, тя казала на мъжа си, на Войчо ми, Георги, отиви да викаш мама, че да ядеме. Той отишъл, мамо, ставай да ядем. А мама мълчи. Ма ставай, мама, заспали. Бута е тя заспала. От дешката, ето. Като че не има нужда от тумори, раци, болести и страдали. Като дойде Господ, може да те вземе, е така, от дешката. И така да се молим и за всички тия хора, кажете и вие, ако имате нужди, кажи сестра Розалия. Здравия, да се помолим, братът на Йонка. Цял месец е болен и... Боля? За ангел. Ангел, братът какво? На Йонка. Е, нали има добра работа? Бог го оздрави, защото цял месец кашля и не може да се... Той? Да. Работим, но... А да взима мерки, бе. Баща му е пратил някакви лекарства, е хомеопатични. О, тия хомеопатични. Ма може да е някаква такава вирус на бронхопневмония, да взима мерки и да не пие тия боклуци хомеопатични. Добре, кажи сестра Здравки. Може да се говорим за лявия ми крак, че от известно време
стиска да започна лявото коляно да ме боли на няколко пъти, боли, престава, нали, аз се моля, изчезна, обаче пак и пак и пак. И сега преди малко чувствах, че болката в коляното ми надолу така слиза по кръка, а понякога, ма рядко се обажда и дясното коляно. Добре. Се молим и за колената на стра Здравка. Кажи, сестра. За майка ми да се помолим, тя така има проблем с коляното. Колян. Майка ми, Боряна. Коляното я боли, нещо шипове ма има. Добре, Господ знае, да ги стопи, ако има шипове. Да, защото вчера бях много зле, по повод на това много се моли, защото не е по човек да го боли, но на болеше стомаха. И дълбосилни болки, съм се молила Бог да го боли, защото да може да дойде. Да. Бог да те благослови. Добре. Друг, има ли? Кажи, стра Мария. Честит имен ден. Да. Защото вече до време аз обичам да слушам така новините, когато мога. Е това да ви кажа чудо, което чувам, просто да не оставам да стигна. Доколкото забравя вчера и православната църква има в някакъв болярен църкви. Ами аз сега бех на спирката там в Бояна. Чакам един автобус 64. Едни момчета такива голи до кръста, отворили това, пиу, като с 150 км. Е, кво е това? Какво е това? Ами, те нямат ли родители? С нощи говори Бойко Борисов. Ще трябва да се издаде закон да се наказват родителите за това вилнеене на младежите. Те нямат ли родители? Не са ли му брали акъла, бе? Така ли се карали? За това ли ти купих кола, бе? Да си чупиш главата. Да си чупиш главата и се надбегва там да си покажа колко са големи герои. Какво е това? Баба и тлък. Баба и тлък. Защо? Защото не се чете Евангелието. Защото ако се учи вероучение, няма да бъде такова чудо. Няма да бъде така. Защото хората, които учат вероучение, ще се смиряват, ще знаят, че пред погибел гордост върви. Пред погибел гордост върви. Идва гордостта, идва гибелта. А ние да се молим и тия младежи да ги заразумява Господ. И няма, сега с нощи говореха, че няма такъв закон, който да ги ограничава. Могат да си се гонат, да се надбегват, да правят какво си искат. Ако ги хванем и вика в момента, че се карат с 200 км, ще ги глобим. Ама как ще ги хванеш? Как да ги хванеш? Не може. Но да се молим и Господ, защото това е убийство по пътищата. Аз не знам, с нощи казаха 360 са загинали по пътищата, но предполагам, че това са силно занижени данни. Така, преди две години в България са загинали 600 души. След два месеца, февруари месец, а миналата година 1200. Намаляват бройките, да успокояват народа. Ама това е война. Война. Всеки ден загиват хора. Всеки Божи ден загиват. И права е сестра Мария да се молим и Господ да ги вразумява, но и тия водачи, пък няма как да им кажеш карай полека. Карай полека, тия голем, силни коли, мощни коли, натисне педала, парчи. И те презасичат отляво, отдясно. Но какво значи това? Покаяние. Покаяние на народа. Сега, нека да пише в псалмите. Бог знае за всяка катастрофа, която става под слънцето. И Божиите съдби са истински и без изключение справедливи. Това е Божието. Без изключение справедливи. Така че не можем да обвиним Бога за това, че стават катастрофи, за това, че и ние катастрофираме някой път. Кажи, брат ми. Нужда, ще кажа. Тук има молитви
Да, каже. Пред Господа за народ, за страна, моите съседа области, да поставят се обоства нещо краката и мен. Стъпала там, не знам какво, коронавирусни системи, просто да покаже минус. И нечестиви човеци бяха залепени една лепенка върху табелката на вратата ми, там на името ми, да ме изнудват там, да ме... Както е, Господи, ги снима. Амин. За мен и такива подобни на мене, които са изнудвани от нечестиви закони на грабители, угнетители, притесители, Господи, ми прости греховете, да ми освободи, защити от тях. Сега ти преди малко каза, че съди и адвокати, които само пари взимат и изнудват хората. Се по 5 години не може да се оправи този човек. Или е вино, или не е вино. Оправдаят го, пак го карат. Пак го обвинят. Пак го оправдават, пак го обвинят и той само се разправя с адвокати и съди. И една от характеристите на Бога, върнете, аз си го изучавам за мене, си, нали? Че там пише някакви децата, че престолът на Бога, Божи Твоя престол, престол на правда. А преди малко ти прочете, че нова земя ще царува правда. Ще царува правда. Не святост, святостта тя си идва. Някакси Господ ти не да обаче, правда ще царува. Господ по милост да ни защити от тия нечестиви човеци. Амин. Амин. Други нужди? По едно от телевизиите вчера съобщиха, че на плана планина се събират някакви... А, да. Тя имаше едно че, ако чух добре, за 10-ти път казва, от 10 години ли в тая вяра, каква вяра е това? Ще го спаси ли тая вяра? Еми би сега, това е умишлено, се прави. Има будистки филми, индийски филми, молят се там на боговете. А какви са тия богове? Мъртви богове. На мъртви богове се молят. И сега, тия будисти вярват в прераждане. Те не вярват в възкресението на мъртвите. И какво е това? Опасна ерес. За съжаление, не съм го чул, не съм го чел, но казаха, че президента, като ходил в Индия, е обещал, че тук ще се направи в България будистки храм. Обещал име на будистите. Сега искам да ви кажа, че малко преди Втората световна война Хитлер е напълнил някакъв град там с будисти. Магиосници, будисти, заклинатели, които са му предсказвали, че той ще стане световен диктатор. И знаеме какъв диктатор стана. Знаеме какъв диктатор стана. Сега, ние не можем да обявим война на будисти, на мюсюлмани и на други, но можем да се молим Господ да опази страната ни от тия ереси, но трябва да ги изобличавам. И да им казвам. Хора, като затворите очи, ще видите, че няма прераждане. Аз съм задължен да ви кажа. Прераждането е лъжа, измислица. 7777 пъти трябва да се преродиш и тогава ставаш Бог. Прей, Бог ще ставаш. Защо трябва да ставаш Бог? Какво каза Сатана на Адам и Ева? Наистина ли Бог каза да не ядете? А, не, ако ядете, ще станете богове. И станаха ли богове? Толкова и будистите ще станат богове. Имало и там опашка, нали, там като умрат, имало опашка после за прераждане. Къде да се прераждат? Даже тая глупост на село, говоря им там на село, един порядъчен човек, добър, християнин казва, че под въпроса за, казва за прераждането, Петре, може и да има. Защо? Йордане. И защото на Нисторовица, вика, починала там майка, на Нисторовците там починала майка му, и след това, вика, я видели, че в Китай била такава продавачка в плод зеленчук. Еба, викам, Йордане, Йордан Каскатийски, дачо. Йордане, ти защо не мислиш? Какво да мисля?
Е, добре, тя онзи ден е умряла и се е преродила в Китай. Нали, трябва да стане поне на 20 години, за да стане продавачка. Той. Е, верно, бе, верно. А виждате ли какво вярват хора? Верно. Он е Димитър там до черквата, който... Има си нещо, бе, Петре, има нещо. Абе, има Бог, викам, бе, човече. Има Бог, като затвориш, ще видиш. Абе, Ванга имала трето око. Два трето око, бе, къде трето око Ванга, бе? В това вярват хората. Е, това е вярата. Какво е? Какво представлява нашия народ? Духовна тъмнина. Мрак. И затова приемат и будисти, ще приемат и мормони, и еховисти, и всеки. Защо? Защото не се чете тая книга. Ако тая книга се чете във всеки дом, както някога се е чела, както някога се е чела, няма да има такова чудо. Но сега тия младежи, които отиват там на плана планина, ще се забъркат и после ще се чудат откъде им идват гласовете и откъде им идват притесненията и оттам от плана планина маса хора ще се събудат в Курило или на друго место. Защото това са духове там, това не е играчка, това не е играчка. Бягайте оттам, казвайте на децата си, бягайте от тия места на лъжи и измами. Техните източни религии са основани на философии, на мъдруване, на умуване, на представи, на фантасмагори. Те нямат духовен опит. Духовен опит да се молят както и сега. Некои получават изцерение чрез иглообождане, други получават обаче истината е, че се раздуват нещата и до тук, до нас стават само фалшиви, лъжливи и измамни такива информации. Тук имаше конгрес по иглообождане в България, в НДК, и дойде един академик, лекар от Китай и каза, с иглообождане може да бъдат изцерени някои мигрени, но да се ликвидират ракови образования, това са лъжи. Лъжи! И аз го казвам на Румен Николов и му цитирам, той е стих и му показвам с писание. А, той като академик там много знае. Е, викам и ти като си милиционер, повече ли знаеш? Той академик лекар и казва, не може. В Китай иглообождането е било забранено със закон, защото е обредило много хора. Но жената на Мао Це Дун, тя е по нейна инициатива отново е възстановено в Китай и глобоко. По нейна инициатива, както на Людмила Живко, по нейна инициатива индийски разни. Тук дойдоха, докараха разни учени. Не тичайте по тия източни религии, защото не знам къде пише пророците, ще накажа Израел, защото те научиха много неща от изтока. От изтока, а от източните философии. От източните философии. Добре. Ще се може. Кой? Ма не се вижда, аз не виждам от тук. Аз искам да благодаря на Господа за това слово от тази глава, трета глава на посланието на Господа, което сега прочета. Защото през седмицата бях на работа, дневна смяна, сутринта рано, един път пеша хора доста. И докато ходих пеша, така молих се на език и разбрах, че мъдрост ще получа от Петрово послание. Но не се седих в момента, нямах въврейки да възможност да прочета и го забравих това нещо. И отидох на работа, но обекта ми дойде един от началниците, напоследък много началниците с неговия ранг, преждевременно си отидоха. И един от началниците дойде на моя обект и като се разговорихме и имаше благодат и се спомням, че точно тия думи от това, тая глава, му ги казах тогава. И когато седих, че той е с отворено сърце, той ги приема. Просто духом го взе така.
Да, да, усети го духовно. И накрая, като си тръгна той, и само каза, като казах му, Господ е за себе, да пази тебе семейство, той каза, амин, дай Боже. И разбрах, че той го приема това нещо. Дай Боже, лека по лека хората да се отпуснат. Къде е обещаното им пришествие? Имала предупреждение, че тия думи съм ги казала и след това тия думи ги почетах и във Божия Слово и разбирам, че това е Бог Божия воля. Бог е първо сърцето и ума на този човек. И молбата ми, ако може да се помолим за него, Георги се казва, да не да утвърди в Христовото място. Добре. Кажи се. Да се молите за мен, че не ми колод колелата. За кое да се молим? Колената. Молът колената. А, добре, сестра. Кажи се. Да се молим за мен, за Световъртеж. Световъртеж? Да. Да не е от жегата. Не знам от какво е. Кръвното как е? Кръвното, добре. Добре е кръв. Обаче имайте предвид, че Панчо, малкия, тук Панчо казва, че аз си спомням, две години днеска се навършват от преминаването на сестра Веска, майката на Любомила. Днешния ден е починала. Тя се стараеше кърното и да е, тя е на 80 години, па и отгоре май беше, над 80. 85, 4-5 години, 85-6 години. Кърното и лекарът е казал, трябва да бъде 120 на 80. Ай, ти си на 85 години, как ще е 102? И само глота една шепа лекарства и се отрови с тия лекарства. Аз ви казвам за мен си. Когато кръвното ми стане 120 на 80, аз се чувствам немощен. Когато ми е 140 на 80, съм най-добре. Ама лекар ви казва, не, трябва да взимаш такива лекарства, да го намалим на 120. Абе, няма нужда на 120, бе, ето аз се чувствам добре на 140. Ба 140 е високо, за мен е добре. За мен ми е добре. Така че не се опитвайте сега да си докарвате 120 и да гълтате разни лекарства, за да може. Всеки организъм е различен. 120 е младежко кръвно. Младежко кръвно. Ама да, ама има, верно, има и такива, които си живеят с 118, примерно. Аз с 118 ще припадна сигурно, или 116. 118, 116 и живеят нека. Така че индивидуално е. Обаче не е и това правило, което годините просто. Защото представете си, нали, аз ми казах, Аврам, на 120 години, плюс 100, 220 кръвно. Значи не върви и това. Въпреки, че ако водиш редовен живот, може и до 80 години да си стоиш. Ако се пречистваш и зареждаш с енергия, и достатъчно спиш нормално, и Бог те благославя, ако имаш режим на живот, може да и стоиш. Еми, режима на живот е да не преяждаме и да не препиваме, нали? И да почиваме. И да не съгрешаваме. А? И да не съгрешаваме. Най-важното, най-добрият режим е да не съгрешаваме. Ако не съгрешаваме, няма да страда. Всеко заболяване е свързано с... Добре, да се изправим и да се молим и за тия нужди. Господи, благодарим Ти, че имаме тая възможност. Дал си ни тая възможност, Вседържителю, Господарю на Вселената, да идваме при Тебе, човеците, малките човеци, които Ти си сътворил за Твоя слава. Идваме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, който е нашия Господ и Спасител Иисус Христос. И Те молим, погледни на нас през жертвата на Твоя Син и помилвай ни. И благослови ни.
и изпълнени с Духа Светаго. Ето ти казваш, че последно време ще изливаш Духа си на всяка твар, излей Духа си върху нас. Алилуя! Излей Духа си върху нас, Господи на силите, алилуя! Ръководи ни, пази ни, помагай ни, Духе Святи. Ето, вярваме, че ти искаш ние да се доближим близко до тебе. Ти искаш, Исусе, да те познаваме по-добре. И затова те молиме, откривай ни се. Откривай ни се в Словото, откривай ни се в сънища, откривай ни се в видение, в откровение. Откривай ни се в обстоятелствата, откривай ни се като ни пазиш и ни помагаш. Алилуя, слава да бъде на името ти, Господи. Молиме те за тия души, молиме те, Господи, да опазиш България от тия ереси, буддистки, не знам какви, мормонски и други ереси. Ние те молим и за тия души, които са описани тук в тия бележки, ти ги знаеш, преди да бъдат написани. Молиме те, Господи, тия бележки, твоите ангели да ги занесат пред Божия престол, там на Божия престол, да бъдат разгледани и издай заповед за всяка бележка, да бъдат разрешени проблемите на твоите деца. Молим ти за брат Методи и дъщерите му в САЩ. Помогни им, Господи, и пази ги от всякакво зло. Молим ти за сестра Хавина, освободи от този дух, който я кара нощно време да скърца се зъби и да си руши зъбите. Молим ти, Господи, за рода, изцерия, Господи, изгори всяка ракова клетка в тялото и не допускай да бъде отново поставена химиотерапия и на облъчване, за да бъде съсипана. Моля те, Господи, вразуми лекарите, а и самата нея да не се съгласява на химиотерапия. Изцери рода, дай съвършено здраве и съвършен мир в душата й. Молим те за сестра Йонка, Господи, придай вяра. Освободи от неверието. Мир дай в душата й. Благодарим ти за брат Димитър Короджев, че шума в ушите му е намалял трайно, но те молим за съвършено да изчезне шума от ушите му. Изцери краката му, привдигни го, за да може да слиза по стълбите и да се разхожда. Молим ти за Мария, Зарко, Емилия и Димитър. Молим ти за Мария, Кристабела и Диляна. Молим ти за Мария, Христо, Антония и Боряна. Молим ти за Мария, Иван, Тервел, Прозерпина и Антинея. Молим ти за Марта и за Николай. Освободи Николай от компютърната зависимост. Молим ти за сестра Цветанка и цери колената й. Молим ти за тази сестра, която каза, че е болат колената й. Цери колената й. Молим ти, Господи, и цери и сестра Ана отзад. И цери колената й, Господи. Слава да бъде на името ти. Молим ти за Димчо, за Гергана, за Ваня, за Димитър, за Красимир, за Даниела, за Неделин и целия му дом. И зетовете и внуците му. Молим ти за сестра Райна, за Лучано, Александра, Янко, Валя в Канада. Молим ти за Йосиф, за Зелма, Хилда, Грета и Дора в Израел. Господи, чуй молитвите на майката и сестрата на Йосиф и вдигни го и възстанови го. Молим ти за Мартин и Петър от мултиплена множествена склероза. Молим те за Здравко, Веселин, Кристина, Емилия, Пенка, Емануела, Кристина, Димитър, Николай, Радостинка, Мариела. Освободи ги от внушения и самовнушения. Молим те за Емилия, Наташа, Симеонка, Севделина и Полина. За Мария, изцери щитовидните им жлези, Господи. Молим ти за Ели, скърцане с зъби и съсипане на венците си. Изцери Ели и от дух на лакомия. Молим ти за Йордан, изцери краката и говора му. Молим ти за Димитър Короджиев. Благодарим ти, славим ти и те величаваме. Свята Тройце, слава тебе. Молим ти за тия всички бележки, които прочетахме, Господи, ти ги знаеш.
Мили се за тия люди и цари ги, Господи. Сега те молим и мили от глава на глава, от сърце на сърце, до коснини с Твоята проводена ръка и нека да изтече сила за изцерение върху телата ни. Очисти ни, Господи, от греховете, очисти ни от неправдите и беззаконията, прости ни беззаконията, прости ни греховете, Господи, и помогни ни да бъдем занапред по-послушни на Словото Ти, на откровенията Ти. Алилуя, слава Тебе, Господи, помилвай ни. Господи, благослови ни, слава Тебе. Молим и Ти, Господи, за тия, които пътуват по пътищата. Пращай ангелите си, Господи, да ги пазят. Вразумявай ги да не дигат скорости по 200-300 км в час и да не избиват себе си и околните. Господи, спри това убийство и това самоубийство по пътищата на България. Господи, смили се за народа ни. Молим и Те за децата, за учениците, за студентите. Опази ги от духа на Антихриста и на лъже пророка и тия лъже пророчески духове, които учат децата. Господи, смили се за народа ни. Слава да бъде името Ти. Сега Те молим и Душе Святи, със силата на изцерението в Исусовото име, да минеш от глава на глава и от сърце на сърце и с тая сила от темето на главите ни до пръстите и петите ни, Господи, да мине силата на изцерението и да бъдем изцерени от всяка болест и от всяка немощ. Алилуя! Изцерявай, Господи! Изцерявай, премахвай главоболие, изцерявай синузити, изцерявай гастрити, колити, язви, изцерявай бели и черни дробове, изцерявай, Господи, панкреаси, изцерявай бъбреци, стопявай камъни и песъци, Господи, изцерявай генитали, изцерявай кожни заболявани. Молим и Ти, изцерявай колена, стави, изцерявай кости, изцерявай, Господи, и нервно-психични и душевни заболявания. Действай, Господи, между Твоя народ и изцелявай и възстановявай. Сега Те молим за сестра Здравка, изцери крака, изцери коленото й, изцери кръста й. Премахни болките в тялото й, Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти, Господи, моля Ти, чуй всяка немощна и слаба молитва на Твоя народ. Особено Те моля за тия тайни молитви, които сестрите и братята се молят сега. Тайно в сърцата си въздай им наяве, Господи, за да бъде радостта им пълна. Моля Ти, изцерявай, премахвай диабети, Господи, и други заболявания. Слава Тебе! В Твоите ръце се оставяме. Молим Те за тия дечица, Господи, и младежи, болни от шизофрения, десетина души. Господи, привлечи ги към себе си, спаси ги, цари ги, освободи ги. Смили се за тия деца, Господи, слава Тебе! Молим Те и за тия, които са обладани от сексуални, хомосексуални, лесбийски и други отвратителни духове и бесове. Развържи ги, освободи ги, Господи, станат нормални граждани на тая държава. Сине Давидо, смили се за нас, бъди милостив към нам грешните и опази града ни, в който живеем. И дай мир в София и България, мир в Израел и Йерусалим, мир в Киев и Москва, мир в Европа, мир по целия свят. Слава, чест и поклон на името Ти, Господи, и сега желаем и всички да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син Ти е научил, да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш се слуша, дай го нам днес и прости ни дълговете наши,
както и ние прощаваме на нашите сложници и не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседержител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородни, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез Бородо всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от славата Ти, Дева Мария, и стана човек и бе радостен за нас, приклон Ти вратата и здравя и бе погребан и възкръсна на третия ден според Писанията. И ти се възнесе на небеса, и ти се обявясно на небеса, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и ти царството му ще има край, и в Духа Светия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се повърваме, и отславиме на радост от Слава и Сина, и който е Бог в Христоството, при нас свята, Вселенца и Апостолска църква, изповядваме на обращение за упрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи Исусе Христе, ние Ти благодарим за всичко това, което правиш за нас и особено за тези болни хора, които с надежда застават пред Теб, давайки дрехите си. Посети ги, Господи, и ги направи инструменти в Твоята ръка, за да Те прославят, когато Ти ги цариш. Аз, като лекар и като християнин, вярвам, че Ти можеш да изцариш и най-тежката болест. Ти дори човек можеш да възкресиш, Господи, и Ти го правил многократно. Благодарим Ти за всичко, което правиш и за самите нас, ние, които сме тук, и които също имаме нужда не само от физическо, но и от духовно изцерение. И заради това се обръщам към Теб и Те моля, посети ни, укрепи ни и ни направи и нас инструменти в Твоята ръка. И ни остави да не отслабваме във вярата, но да се усилваме и да бъдем готови винаги и навсякъде да проповядваме Твоето Слово и да станем ловци на човеци. Амин. Така може да помагаме. Помазвам тези дрехи, когато бъдат поставени върху тялото, Господ на силите да се прослави. Чая тази дреха. Смили се, Господи, за тази дреха. Господи, помилвай.
В името на Отца Сина и Светия Дух, амин, помазвам тази дреха и помазанието да придружава дрехата и която бъде поставена върху тялото, Господ да се прослави. Чая е тая дреха? Слагай долу дреха. Просто си да взема. Ти е съна, позвавя си. Господи, освети тези дрехи, когато поставя и се разпръсна всички нечестиви. Амин. Добре. Ако има видение, откровение, казвайте. Ако няма, да привършвам. Имам. Естествено, такава, каквато е нормалния живот.
Бягайте от суетата. Немате полза от тази суета. Това е тяло скарава, суетата. Така, за брат Христо, значи имаше една такава композиция, камен, но мисля, че беше пред Подитано. Някакви хора, мъже и жени в революционна походка дигнали ръце, мисля, че държави също чути нещо от това. Добре, това е едното видение. Второто видение е един самолет, стар модел, едномоторен с прави крила, тръгва да излита. И третото е думи. Уповайте се на Бога и Той ще ви помогне. Пълно, чакаме да видим. Ами, революционният дух е тук. Той ще ви избави, ще ви избави. На Позитано, Таби, айде, чукви сърпа, ние ще победим. Те са, те са, които ни тормозат. А? Те са, които ни тормозат. Ама ти си между тех, том се вижда, той е там. Аз преди го бях видял, когато предишния път, когато държеше това палката, как горе високо държи сърпи чук. Да ти сърпи чук, бе, човек, това е революция, бе. Аз ги извадих, това пътя века, два листа, се оплаква е до Народното събрание да права справедливи закони. И ти оплакания бяха вътре в палката, аз вместо да ги вкращах в Народ, аз ги извикам пред Бога, те не са за Бога, те са за тези четивчи там. Значи виждам един конник в гръб, който коня с един черен кон, обаче като кълбой с черни дрехи, черна шапка и се чува музиката от кълбойски филм. Кълбойски филм. Харесват ли те кълбойските ви? Това е някой брак. Мен ми харесват ли? Тия кънтри музика, нали кънтри музика? За мережките. Значи един гълъб тук ходи по амбона бел. Святия Дух отнесе бележките при Бога. За рода, която е болна от рак. Значи на стойки, такива триъгълни стойки славят някога топките, виждам няколко хромирани тръби. Дълги тръби хромирани, така стоят 5-6 тръби. Нещо май ще облъчва. Може ли да се рекламирам? Може би ще облъчва нещо. За сестрите, които имат проблем с колена. Колената. Значи звучи песента Калинка. Тя е такава енергична песен, повече движение, танцуване, такива дни. Калинка е руската песен. Калинка се моли да бъдем подпомогнати, укрепени, помилвани, изцелени. Значи виждам военен парад, войски, подредени в строг ред, в парадни униформи, маршируват. И това е. А за химиотерапията искам да кажа, че понякога химиотерапията мога да се обявиха по-бързо, сега има някакви нови химиотерапии, нови облъчвания да атакуват точно определеното място, но това все едно да си сипеш отрова и да пиеш отрова, като ми това никога. Да отравяте ли от градина, не там болното място. От една майка, сина е болен от множество склероза, Мартин. Пише ми от свищот с благодарност. Мартин на 40 години страдаш от множество склероза. От 20 години и майката на Марти, Елка, на 36 години. Вярващи сме в Господа Исуса Христа. Благодарим ви за всичко, което правите за Бог и в Неговото име. Благодарим ви за вашето постоянство в служението на Господ Исус Христос, за духовната подкрепа на Исус Христовите деца. Благодарим му, че ни даде този, в тази благодат да се свържем с брат Петър и с вас. Благодарим му, че чрез
съвременните технологии и участваме във вашите молитвени събрания. Да станем свидетели и на молитвите ви в здравето на Мартин. Бог да ви благослови. Молим се за брат Петър и всички вас, молим се заедно с вас. Така да са чени, укрепени в вярата, продължаваме живота си. И вярваме и знаем, че Бог ще ви възнагради за труда в Неговото свято име. Амин. Вярваме, че чрез молитвите на брат Петър и вашите молитви, Господ ще даде на Марти здраво, здрави крака, здрави ръце, съвършени от семейния ви. Вярвам, че Господ Исус Христос ще му върне всичко, което дявола му отне. А ти отново ще може да ходи и проповядва словото, както го правеше преди да бъде поразен от тази болест. Амин. Четем едния дълго заедно, открихме се там. Отрекохме се, покаяхме се от всеки грани. Знаем и не знаем от нас. От тогава мисленето ни, делата ни се променят. Слава на Бога. Имаме съмища, които показват Божията благодатна намеса в живота ни. В тези съмища виждаме как Бог отдалечава, обезсилва и унищожава дявола в живота ни. Видях аз майката на Мартин, как брат Петър хваща с голи ръце, змия и тя изгаря в огъня. В ръцете му изгаря с огън в ръцете му и смята изчезва. Във видението това се случва в нашия дом, долу и злото на сина ми Мартин. В сън видях как брат Петър ми заведе на висока планина и ми избави от три червено-кафяви звяра, подобни на пикове. Те останаха долу, много долу в падината. Не можеха да го изкачат, макар и раздярени, защото бяха много надолу. А до върха, на който бяхме тримата, имаше много здрави скали и височини. Бог да ви благослови всичко, докато ни насърчава да продължим живота си с вяра по Божия път. Насърчават и обещанията в Словото за здрави и благословени. Аз майката на Мартин свидетелствувам пред вас и пред Бога за неговата прослава, че преди 10 години той ми цели съвършено онкологично заболяване. Благодаря ти, Господи, и слава на да бъде на името ти. Алелуя! Вярваме с Мартин, че скоро един ден, когато и той по Божията милост е съвършено здрав и ще за свидетелство Божието изцеление. Амин. Ние се молим за Мартин, но има едно ново. Тая мила майка, те ни слушат, да ме чуе много внимателно и да направи всичко възможно да се извини на снахата и на внучето, които ги е изгонило от къща. Вижте колко хубаво писмо. И в същото време снахата марш и внучки. Искам да го запомните и те, а и всички ни. Не може да има изцерение, докато сме във война. Запомнете го това. Всеки човек се намира във война с Бога, когато нарушава една от двете заповеди. Или трябва да бъдеш мир с Бога и мир с човеците, и Господ тогава действа. Щом си във война с Бога или с комшията си, не можеш да имаш изцеление. Ти си във война и дяволът ще те притиска. Това казвам за всички свекърви. Искате изцерение, а не може да понасяте снахите. А какво казва Господ да правите? Какво да правите с снахите? Ми да ги обичате като дъщери.
защото те са ви дъщери. Когато твоя син се събере с една жена, те стават едно тяло и тя ти става дъщеря. Това е положението. И затова църквата забранява да се женят двама братя за две сестри. Защото като се оженят, първия се ожени брата, другия, неговия брат, става на другото момиче брат. Те са братя вече. И църквата забранява да се молят двама, да се женят двама брата за две сестри. Аз знам, че има такива, които го направиха и пострадаха. Защото не се съобразява с тези неща. По същия начин и снахите. Не могат да понасят свекървите. Хубави работи, проповеди велики, големи приказки, а не мога да понася свекървата. Ми се я понася, защото тя е майка ти. Тя ти е майка вече. След като си се оженил за това, омъжил за това човек, нейната майка става твоя майка. И същото е положението и с зетовете. Обратно, нали? Майките на дъщерите, зетовете не могат да ги понасят. Абе и зетовете не могат да понасят тъщите. Има, знаете сигурно, един случай в Англия, направиха един действителен случай на стадиона Уембли. 100 000 души изкарват на стадиона една нова, модерна, много скъпа кола и казват, ако някой до 10 минути донесе снимката на тъщата или снимката на свекървата, има колата. Или снимката на снахата. Е, какво е това? И чакат и никой не носи снимка. Защо? А говоря, аз обичам свекървата, аз обичам снахата, обичаш я, ама не искаш да имаш в портофел. Разбрахте ли ми? Това е първото условие, за да има и царение. Да бъдем в мир с Бога и мир с човеците. Това е двете заповеди. Нарушавали сме ги. В мирния договор ги пише. Господи, прости ми, защото съм нарушавали двете заповеди на новозаветни заповеди на любовта. Не съм обичал Господа своя Бог с цялата си душа, с всичките си сили и с всичкия си разум. Но има и човеци, които не само, че не съм ги обичал, но съм ги мразил. И какво изпълняваме ние? Изпълняваме цели глави на Исус, знаме от Библията, а не мога да простиме на съседа. Не мога да простиме на свекървата, не мога да простиме на зета, не мога да простиме. Не можем да простиме. Искаме и царение. И кога, какво казва Господ? Ако вие от сърце не простите прегрешенията на човеците, нито вашия небесен отец ще прости вашите прегрешения. А щом не са ни простени прегрешенията, не може да има и царение. Не може да има и царение. Разберете го. Така че моят тая мила майчица на Мартин много хубаво писмо е написала, така малко ме е гаделичка и мене, нали, ме ласкае. Обаче, знаете за Павел. Тук майка му. Павел се беше заключен, не иска да говори с никой. Отидахме и молихме на вратата. Поосвободи го Господ. Втори път отивам. Той ни посреща, моли ми се. Павел се оправи, почна да излиза, почна да ходи на църква, почна да идва тук на църква. Тогава те бяха разделени с жена му и съпругата му иска да се върне при Павел. Той има и син, дете има. Да се върнат. Майка каза, не, тя иска да се върне да му вземе апартаментите. Той имаше два апартамента. Абе, сестро, като му вземе апартаментите, къде ще отидат тия апартаменти? Ще отидат в твоето внуче. То ще ги вземе. Не. Не и не. И сега и двата апартаменти ги е продала, ги е починала и Павел е така без двата апартамента. Е, тая сестра Ани идваше тук и отиде после в Луковет и нещо изработиха так в Луковет и вземаха апартамент. Не, не мога да понася снахата. Затова погледайте се, мили брати и сестри, и вие, които ни слушате по целия свят, обичаш ли свекърва?
Обичаш ли снахата? Караш ли си с свекървата? Караш ли си с снахата? Клепеш ли снахата? Караш ли си с... Те си се обичат, бе. Те си се събрали двамата, обичат се, не може да ги делим. Ако ги делиме, колкото и да парадираме пред Бога, колко много знаеме Божието Слово, нищо не струва. Двете неща, запомнете ги. Двете основни неща. Любов към Бога, любов към ближни. Това ни представя пред Бога. Това е. Другото може да знае много. Глави не издус от Библията. Няма да ни ползва. Ако мразим и ближния си, ако мразим и съседа, ако не прощава. Добре, да завършим и с... Какво да завършим? Нема ли? С алилуя. Ами може и без. Ама преди това... А? Преди това ли? Дайте го това, юнак. Представяме го Теодор в твоето общество, в твоето семейство. Той е малкия християнин, макар и с плач и с недоверие към мене. Господи, аз знам, че ти много го обичаш и го благославяш и ти си го дал. Наистина той е дар от Бога. И затова те молим и сега твоето помазание да бъде върху Теодор. Господи, пази го! Помагай го, пази го от падане, от нараняване, пази го от настинки, от заболяване, пази го от лоши приятели, пази го, Господи, пращай ангелите си да го придружават винаги и навсякъде. Молим те, Боже, бъди с него, бъди с баща му и с майка му. Молим те, Господи, да има мир в този дом и винаги да си спомнят какво си направил за тях. Това, което лекарите са казали, 0%, ти направи 100%. Благодарим и ти, благослови ги сега, дай съвършено здраве на Елия, дай съвършено здраве на това детенце, да бъде съвършено здраве, здраво и майката, и детето, и бащата, и Антонио, да бъде съвършено здрав, да доживеят до дълбока старост, сити на дни, Господи, да доживеят и те да гледат внуци и правнуци. Амин. Съгласен ли си, Теодор? Да, да, съгласен. Рита Бяла Ток. Рита Бяла Ток.
Рита, бяла топка. Бяла топка. Подбористи ще става. Абе, за подбористи те прехорочи. Ще е личен политичен. Господ дома е с вас. Ами да завършим с алелуя. Amém. Amém.